Късно вечерта телефонът на Даниел звъннал. На екрана се появил неговият собствен номер. Когато вдигнал слушалката, чул собствения си глас. Уплашен и трезгав. Не излизай утре от вкъщи. Ще загинеш. Казал гласът и затворил. На следващата сутрин, точно пред блока на Даниел, паднало масивно парче бетон. Точно там, където той минава всеки ден.